Здравейте, скъпи приятели! Днес ще направим една констелация, която е много необходима и тя е за поправяне на отношенията между вас и вашите деца. Ако сте жена, е много подходящо да я правите, тъй като както вие сте били дете и сте поели негативите и травмите на своите родители, така и особено на своята майка, така и вашите деца от момента на зачатието до 7 годишна възраст са били свързани с вас и съответно са поели вашата болка. Също така тук ще ги изчистим и от всякакви родови негативни програми и ще отворим възможността на нашите деца да бъдат щастливи и успешни. Тази констелация се гледа в самостоятелно и тихо състояние. Отново сядаме с изправен гръб и поставяме краката на земята. Най-добре е да бъдат босички. Отделете си 15-20 минутки, за да изгледате. Не е страшно, ако не можете да визуализирате, достатъчно е да я слушате. Тази констелация е хубаво да се гледа повече от един път. До пълно поправяне на отношенията с вашите деца, тъй като както вие имате проблем с своите родители, а проблема е такъв, че вие не разграничавате болката на вашите родители от самите ви родители и това е обикновено проблема, който съществува между вас и тях, така и вашето дете изпитва негатив към вас, защото не може да разграничи вас от вашата болка, както и вие, ако имате проблеми с него, вие нямате проблеми с самото си дете, имате проблеми с собствената си енергия, в която се намира в неговото пространство. И тук ще изчистим точно това. И сега пригответе се, започваме. Сядаме си с правен гръб и краката на земята. Най-добре да са боси. Започваме да дишаме с долната част на корема. Отпускат се всички мускули на челото, на бузките, устните, клепачите натежават и затваряме очи. Отпускат се шийните мускули, на гърба, на раменете, на гърдите, на ръцете и краката. Цялото тяло се отпуска. Отдясно на нас застава Архангел Михаил и поставя ръка на вашето рамо. Усещате как рамото се отпуска и ви става приятно. А отляво застава Архангел Рафаил, който също поставя ръка на вашето рамо. Рамото се отпуска и усещате, че ви става приятно. Изпълва ви енергия на любов, на спокойствие и на ангелска любов, красота и лекота. Става ви много приятно и се чувствате спокойни и обичани. Отдясно до своята ръка виждате своят баща и зад него силуетите на неговите родители, баби и дядовци. Отляво до своята ръка виждате своята майка и зад нея силуетите на нейните родители, баби и дядовци. Отдясно до вас се намира бащата на вашето дете. И по същия начин от дясната му ръка, от тази страна, стои неговия баща, неговите родители, баби и дядовци, силуетите. Отляво стои неговата майка и зад нея нейните родители, бабите и дядовците.
И така виждате как вашите родове стоят пред вас и пред бащата на вашето дете. Пред вас между двата рода, между вас двамата, застава вашето дете и ви се усмихва. Виждате как Архангел Михаил поставя ръка на дясното му рамо, а Архангел Рафаил поставя ръка на лявото му рамо. Архангелите имат способността да бъдат едновременно навсякъде и могат да се клонират и да присъстват в много възможности, затова не се очудвайте, в много образи могат да присъстват. Вие се обръщате към своето дете, като го поглеждате и му се усмихвате и му казвате: мило мое чедо, отделям теб от своята болка. Тя си е моя, не е твоя. Върни ми обратно. Мило мое чедо, отделям теб от своята болка. Тя си е моя, не е твоя. Върни ми обратно. Аз съм твоя майка, а ти мое дете. Аз съм твоя майка, а ти мое дете. Аз съм голяма, а ти малък. Аз съм голяма, а ти малък. Аз изключително се гордея с това, че ти си мое дете и те обичам. Аз изключително се гордея с това, че ти си мое дете и те обичам. Никога не съм съжалявала, че съм те родила. Ако съм ти внушила обратното, това не е така, извини ме. Никога не съм съжалявала, че съм те родила. Ако съм ти внушила обратното, това не е така, извини ме. Чедо, ти си такова, каквото си. Прекрасно и уникално. Точно такова, каквото Твореца те е създал. Обичам те. Чедо, ти си такова, каквото си. Прекрасно и уникално. Точно такова, каквото Творец те е създал. Обичам те. Чедо, аз ще се науча да ти приемам такова, каквото си. Чедо, аз ще се науча да ти приемам такова, каквото си. Чедо, ще се науча да ти позволявам да допускаш свои собствени грешки. Чедо, ще се науча да ти позволявам да допускаш свои собствени грешки. Чедо, ще се науча да ти позволявам да вървиш по пътя, който само си избрало, като ще се гордея с теб и ще те подкрепям. Чедо, ще се науча да ти позволявам да вървиш по пътя, който само си избрало, като ще се гордея с теб и ще те подкрепям. Чедо, аз винаги ще съм до теб и ще те обичам. Чедо, аз винаги ще съм до теб и ще те обичам. Чедо, възстановявам родовата иерархия и ти прощавам, че си вземало място, което не е твое. Чедо, възстановявам родовата иерархия и ти прощавам, че си вземало място, което не е твое. Аз съм твоя майка, а ти мое дете. Аз съм твоя майка, а ти мое дете. Баща ти е твой баща, а ти негово дете. Баща ти е твой баща, а ти негово дете. Баща ти е мой мъж, а аз негова жена, а ти си наше любимо дете. Баща ти е мой мъж, а аз негова жена, а ти си наше любимо дете. Чедо, когато те създавахме, го правихме с много любов, ти си наша сбъдната мечта. Чедо, когато те създавахме, го правихме с много любов, ти си наша сбъдната мечта. Ти винаги ще имаш майка и татко, защото те са вечни, дори и да пристанат да са мъж и жена. Ти винаги ще имаш майка и татко, защото те са вечни, дори да пристанат да са мъж и жена. В
влизат Архангел Метатрон, който носи голяма златна прахосмукачка и ви я подава, и вие и бащата на детето я хващате заедно. А Касиел, законът, той е облякан, той е с бяла маска на лицето и е облякан в такива изумрудено-сиви сини дрехи, синьо-зелени, като морето, и излъчва златна светлина, и на лицето си има маска. Застава зад вашето дете и поставя ръце на главата му и започва да сканизира за нередности и започва да го чисти и да наказва хората, които са вредили на детето ви. И започва пълното изцеление чрез Архангел Касиел и всички други ангели, архангели, духови на светлината, и в името на Твореца започваме пълно изцеляване, освобождаване от всякакъв негатив на всички нива, на всички тела, на всички жития, бития, времена и измерения, от всички минали животи по рода и сегашния живот. Извършва се 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги. Всеки враг, който се намери в пространството на вашето дете, се разследва от А до Я и се намират всичките му зли дела, представят му се всички сметки и започва да плаща сега и веднага. Блокира се и си прибира 100% негатива, който е дал на вашето дете и е нарушил по какъвто и да било начин отношенията между вас и детето ви. Вкарва се този враг в каналите на закона и на правосъдието в програмата Превъзпитание. Примахва се от вашето дете всичкото негативно кълдасво, видаство, магически, енергетически негатив, всичкото зло, вълшебство, всички порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слава, дела, мисли, всички негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход, всички си възможни източници. Примахват всички програми на самоунищожение, подчинение и разруха и саморазруха. 100% обратка се извършва на врага, безвъзвратна и завинаги. И се поставя защитен модул, като всяко посегателство срещу вашето дете се наказва с отнемане на блага, права и способности, в каквото количество вижте се ли преценят, за колкото време вижте се ли преценят. И всеки опит за смъкване на тази защита се наказва веднага с отнемане на любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, както и всички блага от врага, както и неговата жизнена енергия, която се придава на вашето дете като компенсация. И защитата ще работи сега и завинаги, и во веки веков, докато свят светува. Амин, амин, амин. Благодарим. А каналите на изцелението ще работят толкова дълго, колкото е необходимо, до пълното възстановяване на щастливата матрица на вашето дете, след което ще се освободят с любов и благодарност. А вие с бащата на детето държите заедно прахосмукачката и я включвате. И тя започва да изсмуква от вашето дете всичката ваша негативна енергия в него, която се намира. Всички травми, своята болка и емоции, негативни думи, негативни емоции, негативни събития между вас, които са произтекли, спорове, скандали, обиди, агресия, гняв, недоволство, негодование, всички негативни програми изчезват. Всички порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход, всички си възможни източници, които вашето дете може да наследило от вас. Примахват се всички очаквания, разочарования, скандали, обиди, страхове, всички ваши негативни мисли, желания, както и всякакви ваши страхове относно вашето дете, всякакви ваши желания, пожелания и всичката деструктивна енергия, която се намира в пространството на вашето дете, се изсмуква с тази прахосмукачка. Виждате как към прахосмукачката летят тъмни материи,
а детето ви започва да свети и става все по-златно и по-златно като енергия. Чистим и всички негативни програми, подпрограми и емоции от вас и бащата на детето, като напълно освобождаваме детето от всички чужди програми, които е наследило от вас. Всичко негативно, което сте му придали и му вреди и го блокира. Всичко се изсмуква с пръхосмукачката. Чистим и всички родови програми от него, които са негативни, както и негативните въздействия, които идват от рода. И се изчиства всички негативи от всички канали на рода, които тикат към вашето дете. Между двата рода виждате как се спуска една златна ръка. Това е Бог род и пуска златна книга. Втората му златна ръка отваря тази книга и тя започва да свети в златно и да изсмуква всичкия негатив от вас, детето ви и целия род от двете страни. Като този негатив, който е чужд, се връща на собствениците си с 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги. А вашият собствен негатив на бащата на детето ви и на всичките хора в рода се изсмукват от тази книга и се даряват за преработка в положителна енергия за цялата планета и ще се върнат обратно тук за всички хора, като здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, сбъднати мечти, семейно щастие и много потоци жизнена енергия. И тази енергия служи като откуп за щастието на вашето дете, на вас и на вашия род, така че да получите правото на щастлив живот и да получите правото да възвърнете своите блага и права, ако са били загубени. А ако имате такива, да се увеличат потоците. Виждате как от книгата излизат златни и черни нишки, които ви свързват с тази книга вас, бащата на детето, вашите родители, детето ви и всичките живи роднини. И в пространството започват да летят едни светещи кълбета от златна и бяла енергия, светещи и носят енергията на голяма и чиста любов и започват да прекъсват черните нишки. Тези черни нишки са каналите, през които тече негатив, негативна карма, негативна енергия, дългове, кармични и негативни всякакви структури и вредоносни енергии и влияния. Прекъсват се и ви освобождават изцяло от негативното влияние на вашия род, вас, бащата на детето, детето, вашите родители и всичките живи близки. И всичките ваши живи близки се освобождават. Остават само златните нишки. Това са силните корени на вашия род. И виждате как пространството около вас става златно. Вие започвате да светите в златно, бащата на детето започва да свети златно, детето, вашите родители, майка ви, баща ви, бабите и дядовците за тях. Също така родителите на бащата на детето, майка му, баща му, бабите и дядовците за тях. Цялото пространство изсветлява и започва да става чисто, светло и приятно. Метатрон идва и му придавате прахосмукачката, като той отново отнася тази негативна енергия и тя пак служи за преработка в положителна енергия за цялата планета и се връща тук обратно в здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, сбъднати мечти, семейно щастие и много потоци светли, живителна и златна енергия за цялото човечество, за всички нас. И отново тя служи за откуп, за нашето бъдещо щастие.
на вас, на бащата на детето и на целия ви род. Вие поглеждате бащата на детето си и го хващате за ръката. Вашето дете коленичи и вие поставите ръце на главата му и казвате: Чедо наше, освобождаваме те от всякакви родови дългове, негатив и зла съдба, от вредни програми, вредни навици и всякакви страхове и суета. Благославяме те от душа. От днес нататък ти си щастливо, здраво, успешно, богато, обичано, красиво и ползваш всички блага на Вселената, които ти се полагат, в пълното им изобилие и в изобилни потоци. Имаш успешна кариера, високи и постоянни доходи, щастлива съдба, изобилие от материални блага, семейно щастие, здрави и щастливи деца, верен и успешен партньор. И по закона на Вселената, където ние сме големи, а ти малко, така да бъде. Амин. Вашето дете се изправя, усмихва ви се, обръща ви гръб и си тръгва, но върви по златния път на еволюцията на боговете. И вие виждате този златен път, който се стели пред него и върви нагоре. И вашето дете върви в тази сияйна светлина, по този златен път, и светлината започва да свети все по-силно и по-силно и го поглъща. Вие пускате ръката на бащата и се връщате към себе си. Размърдайте се, ръчички, крачете, отворете очи, поемете дъх, кажете името и града, в който се намирате. И можете вече да продължите с своите занимания, които са ви ежедневни. Това беше от мен, приятели. И само едно съобщение тук. Който е гледал вече всички констелации подред, направил е богинята осъзнато 21 дена, може вече да пуска констелациите в плейлист и да ги слуша неосъзнато. Колкото повече ги слушате, толкова по-бързи резултати ще получите. Така че успех на всички! Целувам ви и до нови срещи! Чао, чао!